Ставаш на 18 и обществото ти казва, оправи се. Трябва ти работа. Ходи да бършиш задника на някой комплексар. Искаш да направиш нещо свое? Държавна администрация очаква, че си експерт по бумащина. И впрочем, гласувай. За кого? Вас малите нищо не ви интересува. То през 2 дни някой краде пари и се въртят някакви схеми, които никой не обяснява. Ама вие не дайте много да разбирате, защото ви е рано. Рано ми е. Ама плащам данъци. Къде ми отиват парите? Какво получавам в замяна? Кой взима решенията? Казвам се Симеон Николов. На 26 съм, нямам висше и съм кандидат за парламент. Преди търгувах ценни книжа на американската борса, а сега управлявам дигитална фирма и консултирам малки бизнеси. Защо ги правя тези видеа? За да ме видят хората и да влязат в парламента. Това е ясно. Ако стане, друг е въпрос. Решен съм да правя достъпно съдържание. И ако вляза в парламента, искам всеки ден да те споделям какво се случва. Целта ми е повече млади хора да взимат информирани решения, вместо да се пускат по течението и корупцията да ги краде. Дори и да не сме съгласни. А ако имаме мнозинство да вършим реална работа, ще натискам да става ясно къде отива всяка стотинка и какво постига. То прави ли държавата? Не. Който си мисли, че това е работа за сам човек, не разбира какво е държава. Но, ако искаш да ми помогнеш, подкрепи Продължаваме промяната. И ако живееш някъде тук, избери мен с преференция 119.